Тая газят мачка ти няма къде и на кого се оплачеш. Има къде се оплачеш, Рачков? Има. Да. Брюксел. Ще би аз път чак до Брюксел за едно оплакване. Добре бе, има и друг начин. Какъв? Гледай, тази сутрин по BTV и Николай Бареков ще ти обясни къде, как, с кого. Аз му е 3,95. Скоро, знаете, София се здоби с модерна евротоалетна. И такова чудо имаме. От днес край НДК обаче ще заработи и първата евроурна. Дали двете си приличат, поне визуално, ще разберем от Антон Хикимян. Само на 100 метра от синьото ВЦ пред НДК изникна втора кабинка, в която обаче няма да пускаме водата, а лично видеопослание за евроизборите. Само да не объркат кабинките, че да не пусне някое миризливо послание за евроизборите. Да чуем коя кабинка е по-необходима на гражданите. Евротоалетната или евроурната? Според мен евротоалетната. Сега ще видим. Зависи от бирите, смисъл. Кой колко бири е изпил. Ако съм изпил 5 бири, първо ще дойда тук, после ще отида там, за да се става посланието. Кое е тука и кое е там обаче не разбрахме. Според мен няма значение кое е. Особено след 5 бири. Прав си. Туалетната виждам повече смисъл. Вчера бях изпил някакви бири много и нямаше туалетна и ми стана много гадно. Ей, къде е евроурната? Тичай! Ама как са го измислили сама, господин Василев? Супер! В евроурната облегчаваш съвестта си, а в евротоалетата облегчаваш тялото. Европейска работа. Европейска работа, Рачков, така е. Вече от всякъде мирише на евроизбори. Покрай